ведра и спра за вас. Във всеки от нас е заложен уникален код на младостта. Експертите на Регулат Про Хиалурон са успели да активират и запазят този код в бутилка. Тайната се крие в патентованата Регулат Есенция, която позволява усвояването на хиалурона за млада и сияйна кожа. Регулат Про Хиалурон. Красива за винаги. С младост в бутилка.